казва на царевиците, като ги оскубиш и стеблото. Това български е ненормален език. Значи български е един от най-трудните езици. Така да е. И с 500 000 диалекта, дето и английския няма толкова диалекта, колкото български. Да. Да, от нашата ракия, че. Едно с половинка, да? Да. Да не на Чист кофе, чист. да ставам ли пържолки или да изчакай малко? Кой иска ли? Пържолки да ги ставим ли да изчакай? Защо трябва да разговаря с мен? Кога да чакаш? Какво съм ти направил, че цял ден с мен разговаряш? Ма ние едем, Има и други хора тук. не страхуй се. Да ги ставам тогава. Я да едно шишти, че съм гладен. Знаеш по врачански, ако съм на твое место, какво ще направиш? Ще сложа сбрудата на масата. Аз друго съм решил. На коя маса? Лук, искате ли да печете? Печен лук. Обаче на кръгчета, ако има брашно, да ги панираме. Хляб има. И яйца. С брашното ли ги печеш? Да ни изгори наденицата там. Кажи на Анилия, защото тя ми вика, че не ставало. Кое бе? Те са Какво? правят- Никога не сме коментирали пък за такова. Не бе, те са пиката, пък Дано иначе салфетка. панирани, като се правят кръгчета, те ги правят рингови или как се да водят с брашното. Панада. Айде ще ни направиш някой път. Прави се с единична панировка, знаеш много добре. Прави се с единична панировка, знаеш много добре какво е единична панировка. Не знам. Не знам. И ти ли не знаеш какво е единична Дата ли искате панировка? или пържолки? Па бах се оботвача. Ребърцата, ако искаш за мезе на края Единична на края да ги панировка изяде. и яйце брашно. Забират. Защото наистина е голямо мезе. Двойна панировка, яйце, брашно и яйце. Аз взимам пример от майка. Толкова Аз са по припечени принцип тези такива шишта, работи че не не могат да правя. разберат коми соса. Сравешко. Месо или друго? Шишчетата и те ли имат същия вкус? Не, няма как. Има салфетки, има. Как да, културна работа? Да, да. Вие... За маса ли ме взехте? Остаки хапай си. Дай ги, дай ги. Ще само да мина малко. Чуш за ракета? Поне верно ли си там? Трудно е.